Здравейте хора, аз съм Хакер 132 и сега, толкова с много време го чаках. И най-накрая ще го направя. Отново. Добре хора, на 3 го правя. 1, 2, 3. И успях ли хора? 3, 2, 1. Yes, бе! Добре хора, ще го отваряме някой друг път. Не, само едно нещо ще отворя хора. Той. Бам! Бам! Се опитам сега да взема Кенджи. Дали ще успея? Дайте лайк, абонирайте се за канала, ако искате да успея и да видим. Хора, взех нов легендарен браулър. Бе, хора. Аре, за кой? Аре, моц. Биндараду. И за старен друг. Добре, хора, това е най-великото нещо. Аре, вземи си топлинг. Добре, хора. Имам много работи да отварям. Ще го правя после. О, чакайте хора, имам 2 безплатни работи. Аз си взех едното преди малко. Преди 10 минути. Хора. Чакай бе, ще ми трябва едно. Ще ми трябва. Добре, хора. И от мене, чакай, ексклузивните квестове отключиха ли се? Да, отключиха се. Чакай бе, аз направих и ексклузивни квестове, но защо не ми ги даде? Не знам, но от мен... Чакайте се хора. Сега ще се опитам да си максна Кенджи. Хора, ще успеем. Не, трябва да успея. Сега би трябвало да мога да успея. Бе, хора, абонирайте се, лайкнете за Кенджи. Значи няма да е Розали. Не, Кенджи. Айде, хора. И от мене, абонирайте се, лайкнете и от мене. Чао.